Настъпи същинската част в състезанието клон будители, в което ние, учителите, аз, Бойчо Огнянов и Аз, Рада Госпожина, ще задаваме въпроси, а вие, скъпи шестокласници, ще отговаряте. всеки, който отговори вярно, печели точка. За целта сме ви разделили на два отбора. Момчетата от 6 клас са в отбора на Бойчо Огнянов, А момичетата от 6 клас са в отбора на Рада Госпожина. Да започваме. Кой манастир в Света гора е завършена Паисиевата история? Книгата е започната в Хилендарския манастир, но, както отбелязва самият Паисий, тя е завършена в Загробския. Кой е главният герой в разказа на Вазов Апостолът в Премеждие? Васил Левски. Какво означава будител? Будител са всички онези родолюби българи, които просвещават народа и са го карали да се гордее със славото си минало. Какво е съдържанието на рибния буквар? Букварът е енциклопедия на знания по граматика, физика, аритметика, философия. Съдържа раздели с нравствени поучения, история от древногръцката култура. Къде и през коя година Райна Княгина е била учителка в девическото училище? През учебната 1874-75 година е учителка в девическото училище в Панагюрище. Кога, къде и кой възлага на Райна да извезе главното знаме? Райна е на 20 години главна учителка в девическото училище в Панагюрище, когато Георги Бенковски възлага да извезе главното знаме на въстаниците. Край на март 1876 година. Кой е Георги Бенковски? Български революционер, основна фигура в организацията на Априлското въстание, 1876 година. Каква е връзката на Георги Бенковски с персийския консул? Георги Бенковски е бил гавазен и е носил такава хубава униформа, че хората го вземат за самия консул. Кога и къде Раковски създава първият план за освобождението на България? Първият план за освобождението на България е създаден Раковски в 1858 година в Одеса. Кога и къде е създадена първата българска легия? През 1862 година Раковски създава първата българска легия в Белград. Кои известни български революционни дейци взимат участие в първата българска легия? В легията се включват много млади български патриоти, като Стефан Караджа и Васил Левски. Васил Априлов е включен в списъка на народните будители? Защото дарява средства за построяването на първото българско светско училище. Кой е написал първият български роман? Назовете името на романа. Иван Вазов, Под игото.
Кога и къде за първи път се чества Деня на народните будители? 1 ноември 1923 година в град Пловдив. Как ще разтълкувате думите на Константин Кирил, философ: голи са народите без книги? В книгите се съхранява историческата памет на народите. Благодаря, прекрасно се справиха и двата отбора и печелят по равен брой точки. Браво на всички! Ученици, всички взели участие този час в състезанието Поклон будители, получават отлични оценки. Специални благодарности на Майкъл и София, които влезнаха в ролите на учителите, Бойчо Огнянов и Рада Госпожина. Както всички знаете, героите са от романа Под игото Радини вълнения, която ни предстои да учим в 6-ти клас. В тази глава от романа Под игото Иван Вазов ни представи отношението към училището като основна институция в българското общество през 70-те години на 19 век. Първата борба, която повежда нашият народ и с която започва неговото възраждане, е борбата за освобождение, за наука и образование. Честит 1 ноември! Отечество любезно, как хубав си ти, на Иван Вазов. Отечество любезно, как хубаво си ти. Как чудно се синае небето си безкрайно, как твоите картини минават селмайно. При всеки поглед нови, по-нови красоти, тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна с цвете, небето с брилианти. Отечество любезно, как хубаво си ти. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Избираш в едно всички блага и дарови: хляб, свила, рози, нектар, цветя и плодове. На изтокът светлика, на югът аромата. Горите ти са пълни с хармония и хлад. Долините с трендафил, гърдите с благодат. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Отечество, не си ли достойно за любов? Кой странник без въздишка може те забрави? Остави. Кой има сила твоите картини да забрави? Що нямаш ти? Що липсва под синий ти покров? В случай, че Бог би искал Едемът да премести и своя рай прекрасен при Емус да намеси. Отечество, не си ли достойно за любов? Ти рай си, да, но кой те прилично оценява? Не те познават даже децата ти сами и твоето име е свято, нерядко ги срами. Какъв ли свят прекрасен в теб и още скрито остава? Какви ли тайми дремят, богатства, красоти по твоите долини, поля и висоти. Ти рай си, да, но кой те прилично оценява? Ах, ние живееме в тебе, като същи чужденци, и твоят дивен вид ни не стряска, не привлича. Рогачът в планините по много те обича, похарно те познават крилатите певци. Но ние не видим нищо, нам нищо не ни трябва. Доволно е, че даваш покривката и хляба, и ние в тебе, майко, ще умрем чужденци. Браво!